Здравейте, приятели! Аз съм Ем и съм тук отново с едно ревю. Като този път ще ви покажа прекрасните шаблони на My Favorite Things. Това са Cute Cameras 2. Този сет е просто разкошен. От много време си го бях гледала и много му се чудех, тъй като е доста скъп, около 40-45 лева. Но тъй като аз много често ползвам фотоапарати и подобни елементи по моите проекти, реших в крайна сметка да си го взема. Това, което съдържа този сет, са реално три вида фотоапарати, един смартфон и няколко допълнителни елемента за доукрасяване на фотоапаратите. Сега, като размер, фотоапаратите са доста големи. Този тук е с размер 5 см на 4,5. Този тук е 3,5 на 5. И последното, което е почти квадратче, е 4,5 на 4,5. Малкото телефонче е с размери 5 на 2,7. Както виждате, доста големи шаблончета, които може да ползвате както за декоративни елементи на албуми, странички и всякакви такива неща, така и за централни елементи на картички. Разкошното на тези фотоапарати е, че те можете и да се надграждат, което аз много харесвам. Самите шаблони режат перфектно, както всички шаблони на My Favorite Things. И когато дойдат, т.е. когато ги купите, те всичките ще са свързани по този начин с едни съвсем тънки метални връзки. Аз по принцип не режа тези метални връзки, тъй като предпочитам, особено когато имам такива малки шаблончета, те да са ми вързани едно за друго, за да не ги загубя. Но с течение на времето отрязането, всъщност те се чупят, тъй като наистина са много тънки връзки. Ако искате да си ги срежете вие в самото начало, може просто да ползвате обикновени режещи клещи или изтъпени ножици, тъй като все пак рязането на метал продължително изтъпява едни ножици, така че ако имате такива, които са ви по-захабени, може да ползвате дори тях, тъй като тези връзки са достатъчно меки да се срежат и с една обикновена голяма ножица. Така, как изглеждат самите шаблони срязани? Сега ще ви покажа. Наистина са разкошни. Ето така изглеждат. Реално шаблоните режат всички тези елементи допълнително и вие може да си ги надградите от друг цвят, както сигурно сте видяли, че правя в клипчето с декорацията на скрапбук албума. Това много ми харесва, тъй като прави тези фотоапарати по-забавни, по-интересни, без много усилия, просто режете два пъти, веднъж от един картон, веднъж от други и съответно надграждате. Другото, което може да надградите на тези фотоапарати, е самата леща, тъй като вие допълнително имате един шаблон. Ето този тук, който всъщност реже външната рамка на лещата и още един допълнителен пръстен за външната рамка. Какво имам предвид? Ето това. Тоест имаме това нещо, което е външната рамка. Както виждате, то пасва перфектно. Отгоре върху него може да сложите това, което сте си изрязали, като ще остане един съвсем тъничък, деликатен бордюр. И допълнително може да сложите този външен пръстен за още малко акцент, да изглежда като много надграждаща се леща, което много ми харесва. И вече допълнително имате самата леща, която идва от фотоапаратчето. Тя е с едно мъничко сърце вътре, като леко срязано, т.е. той е детайл, който директно излиза по този начин. А вие допълнително може да сложите сърчицето, тъй като то се реже и допълнително. Т.е. може да направите това сърчице да е в друг цвят, ако решите, или просто да го оставите така. Самите фотоапарати също имат малко детайли по тях, както виждате. Тук имаме лещите, тук имаме една лентичка, тук имаме три лентички. Изобщо много са приятни, много красиви. Самите шаблони са просто разкошни. Аз съм голям фен на My Favorite Things. Ето как изглежда и малкият смартфон. Като отново всички тези мънички елементи може да ги замените
и съответно да направите един много цветен и забавен смартфон. Това мисля, че ще е прекрасно за някоя млада дама. А също така самия дисплей на смартфона. Я да видим къде ми е. Ето го. Самият дисплей на смартфона може да го сложите в някакъв друг красив цвят или пък дизайнерска хартия, би седяло страхотно, и да напишете някакво съобщение тук. Мисля, че ще стане много-много сладко. Тези шаблони дават много варианти. Наистина са много красиви. Ако имате възможност или пък ги видите намалени, непременно ви ги препоръчвам. Единственото всъщност, което не съм ползвала тези шаблони, ето това тук. Това е лентичка за декорация, която всъщност може да слагате по този начин под лещата. Много е красиво, виждала съм страшно много мацки по интернет да го правят като дъга или разноцветно. Много е симпатично, но е много досадно в моите очи, защото всичките тези лентички се режат по-отделно. Ето така. Тоест изглеждат по този супер древен миниатюрен начин. И честно казано, никога не съм имала нервите да стигна до там да ги режа стъпка по стъпка. Толкова за ревюто на шаблоните, а сега ще ви покажа една забавна картичка, ползвайки фотоапаратите от този сет. Какво ще ни трябва за картичката? Първото, естествено, с което ще започнем, е основата, като аз ще правя малка картичка за рожден ден. За това съм си направила една малка основа, която е с размер 10,5 на 10,5. Това се получава много лесно, ако просто срежете една лента ширина 10,5 от лист А4, който по принцип е 21 см и го сгънете през средата, ще получите именно този размер основичка. След това съм си изрязала и няколко парчета за наслагване. Имаме едно картонче, което е неутрален цвят с размер 10 на 10 и дизайнерската ми хартия, която естествено е с размер 9,5 на 9,5. След това съм си изрязала от друга дизайнерска хартия, това, което ще ми е центъра на картичката. Това е с размер 7 на 7 см и в него именно ще седи нашият прекрасен фотоапарат. А пък отзад ще имаме това парченце, което е с размер 6,5 на 6,5 и то всъщност ще е абсолютно скрито и когато дръпнем тапчето, всъщност ще се показва тортичката. Самата тортичка направих супер елементарна и без много да се старая с отцветяването. Това е един печат, който имам от много-много време. Мисля, че е на Hero Art. И съответно го отпечатах с Worn Lipstick Distress Mastillo и след това много набързичко го отцветих, тъй като, пак казвам, това е детска картичка и не се старах с някакво супер прецизно отцветяване. За цялата торта всъщност ползвах отново същото Distress Mastillo, за да я отцветя. А след това добавих акцент с ето тази лилава химикалка, която взех от един комплект от Lidl. Супер изгодна и много красива. Както виждате, слага един прекрасен брокатен завършък. А пък златничкото е от същият комплект една съответно златна химикалка. Той идваше, мисля, че с 4 или 5 цвята химикалки в този комплект. Така, това, което ще направим първо, е да си залепим картончето за дизайнерската хартия, по-скоро за картончето. И след това ще направим един разрез, където всъщност ще ни бъде плъзгащата се част. Днес използвам лепилото на Amaga Vision. Както ви казах, когато правя малки проекти, предпочитам да работя с него, тъй като то е много удобно и прецизно. След като сме залепили, както ви казах, дизайнерската хартия за основното ни картонче, сега е момента да направим един разрез, който всъщност ще ни служи, за да може да движим елемента. Сега, важно е да прецените къде точно искате да бъде вашият разрез и да си го отбележите, за да знаете къде всъщност да режете. Аз в този случай ще направя една малка отбеляска тук долу. Ето така. За да знам докъде горе-долу трябва да ми е разрез. И ето тук така. Както виждате, моят разрез съвсем не е идеален и перфектен. Въпросът е да имате малко олейче, горе-долу
половин сантиметър, по което да може да се движи всъщност плъзгащият ни се елемент. От тук насетне е момента да сложим всъщност и плъзгащият се елемент. Т.е. плъзгащият се елемент и такчето, което ще го носи. Като аз съм си избрала това прекрасно такче, това е един шаблон на Sizix от по-старите им, което всъщност ще ми служи за да издърпвам тортичката. Позиционирате го така, че да е центрирано, така да ви харесва. И сега ще си вземем едно малко парче до напренена лепка. Може да ползвате и някаква супер мъничка от тези квадратчетата, които са обемните. Изобщо нещо дребно, което всъщност в същото време да ви и повдига елемента. Сега аз ще проверя дали това е достатъчно тънко. Да, достатъчно тънко е. И ще срежа всъщност едно съвсем мъничко парченце от него. Едно квадратче, буквално толкова ви трябва. Няма нужда да е нещо по-голямо. Ето така. Тъй като пък ако е много голямо, ще ви пречи и съответно няма да иска да се движи в каналчето. Ето така. И сега просто ще отлепим до напренената лепка и ще залепим на нейно място тортичката, като пак аз гледам да е малко по-центрирана нагоре, тъй като искам повече от тортичката да се вижда, когато се издърпа картичката. Ето така. Сега, внимателно завъртате цялата конструкция и навсякъде около този так, който ви е за дърпането, ще сложим до напренени лепенки, като идеята е да направим един вид улей, за да не се... В момента тага малко се... Малко халтов, го мога така да кажа. Идеята е да го фиксираме, за да може по-лесно да работи плъзгащият елемент. Затова навсякъде около ръба ще сложа до напренена лепенка. За да закрепим предният панел за картичката, трябва да направите една рамка на вашето движещо се елементче от донапренени лепки, като се стараете да са максимално тънки, за да може когато сложим отгоре централния елемент, те всъщност да не се виждат. А по този начин ще ограничим движенията на така, за да може той да се движи наистина само нагоре и надолу, а да не ходи наляво и надясно. Ето така, вече нашата плъзгаща картичка е готова. Както виждате, супер весело. При тези елементи трябва да имате предвид, че не се цялото ви изображение ще се вижда, както в моя случай ми се отряза тортата, но пък красивото цвете и свещичката се виждат, което е за мен достатъчно, тъй като просто исках малък акцент, който да подсказва, че това е картичка за рожден ден. А това, което направих с фотоапарата, е да насложа лещата, съответно сърцето изрязано от розово, както и тези малки тук елементчета за светкавиците. И съответно допълнително декорирах сърцето, като сложих малко от този прекрасен стикъл в кристал варианта, за да стане блестящо и да се връзва с блестящите елементи на фона ми. Това беше ревюто за днес и тази забавна картичка. Надявам се, че ви е било полезно и интересно. Ако е така, не забравяйте да дадете на това клипче палче нагоре, да го споделите с приятели и да коментирате. Много ще се радвам също така, ако се абонирате за моя канал, така ще може да следите винаги, когато има ново клипче. А ако искате да видите още идеи от мен, в ляво на вашите екрани ще намерите една идея за весела пролетна картичка, а пък в дясно ще научите малко повече за бордюрните шаблони на Spellbinders и отново една идея за красива картичка. Това беше всичко от мен за днес. Пожелавам ви едни прекрасни лятни дни. Чао-чао и до скоро!